Лек автомобил катастрофирал в канавка край пътя. Инцидентът е станал вчера вечерта на пътя от село Баница за село Борован. Водачът на превозното средство е жител на село Харлец, а в болницата във Враца е транспортиран 31-годишен мъж, който бил пътник в автомобила. Направената проба за алкохол на шофьора е отрицателна, а по случая е образувано досъдебно производство.